наистина само най-важните неща, като започваме с защитната екипировка и най-вече с каската. Това нещо обаче имайте предвид, че това нещо е само за комфорт. Макар че като я сложите на главата и го изтегнете отзад по съответния начин, добивате чувство, че това нещо стяга каската към главата ви. Всъщност това нещо има за функция само да осигури удобство и плътен контакт на каската с главата, но то не може да я задържи на главата ви при удар. А всъщност каската трябва да остане на главата ви при удар и да поеме тя удара. Затова всъщност най-важното нещо, което трябва да регулирате, са ето тези двете кришки. Те се регулират първо тук с тези катарами около ушите. Първо трябва да ги регулирате така, че катарамите... Момент само, че много шумно понякога. Първо трябва да се регулират така, че катарамите да дойдат тук под ушите, кришките да минават от двете страни на ушите, без да ви закачат, без да ви е неудобно някъде. Не трябва да са прекалено ниско, нито пък прекалено високо. И най-важното е колко да стегнете ето тук долу кришката. Вече на коленки, на лакътници, всеки според преценката си, според уменията си преценява дали да носи. Полезно е, като общи съвети, полезно е да пиете вода често. Затова много хора предпочитат да карат с раница, тъй като така имат по-голям резервоар с вода, но вариант и бутилка на рамката няма значение. Въпросът е, че при физическо натоварване в повечето случаи, в общия случай, трябва да пиете доста често и да пиете на по-малки количества. Тоест, по-често да пиете по няколко глътки, вместо веднъж на половин-един час да изпивате по половин литър. Просто за организма е по-добре да се хидратира по-начесто. Но повечето неща, това нещо, както и много други, които ще кажем, в крайна сметка са и доста индивидуални, тъй като познавам хора, включително елитни спортисти, бих казал, които могат да изкарат така по 1-2 часа без изобщо да пият. Сега не знам как го правят, но по организъм предполагам. Но да знаете, че за повечето хора е добре да пият често. И всъщност, ако усетите жажда, това означава, че вече сте закъснели малко с поемането на течности, тъй като когато ви пресъхне устата и гърлото, това означава, че вече начална фаза на обезводняване е започнала. Разбира се, не е толкова страшно. Страшното е, ако и тогава не пиете вода и чакате съвсем да се обезводните. Стъпването върху педала трябва по принцип да стане така, че ето тази част на крака, където ви е възглавничката, възглавничка да се нарича, тази част на крака трябва да стъпи върху центъра на оста. Това е правилното разположение на стъпалото върху педала. Колкото седалки, колкото хора, толкова различни настройки могат да се направят. Можете леко да свалите носа надолу или леко да свалите задната част надолу. Зависи от твърде много неща, за да ги обхванем тук. В общи линии трябва да гоните така, че да ви е удобно. Имайте предвид, че понякога може да се наложи да смените няколко седалки, докато откриете най-удобната за себе си. Се опитвате да поддържате сравнително бърз каданс, т.е. да карате да въртите педалите с по-високи обороти. Много хора още от едно време от балканчетата или от други подобни колела им е останал навик да въртят на едни тежки предавки с едни бавни обороти, напъват. Чудесно за който има сила в краката, но това никак не е полезно за колената, ама съвсем никак. Като цяло, по учебниците, поне едно време, казвам едно време, защото сега велосипедите много се промениха. Едно време за стандартен крос-кънтри велосипед се препоръчваше човек, когато седне в ето тази нормалната стойка за педалиране, с леко сгънати в лактите ръце, както трябва да са, препоръчваше се, че тялото му, торса, трябва да образува спрямо хоризонтален ъгъл от 45 градуса.
Сега очевидно е, че при мен ъгъла не е такъв, тъй като велосипеда очевидно не е крос-кънтри велосипед, а all mountain велосипед, поради което аз съм по-изправен, тялото ми е по-изправено. Но ако взема един крос-кънтри велосипед с малко по-дълга лапа и малко по-дълга горна тръба, който да ми е по мярка, тялото ми още малко би легнало напред и това е, което се гони като оптимална позиция при такъв велосипед. Сега ето при този е малко по-изправено. Това са неща, които човек си ги усеща с времето, но веднъж като сте нагласили височината на седалката и ако приемем, че рамката ви е по размер, тогава тези неща остава да се донагласят с дължината на лапата и височината на кормилото. И сега набързо ще кажа какви са зависимостите тук между лапа, кормило, съответно дължина, височина и така нататък. По-широкото кормило, започвам от там, по-широкото кормило ви дава повече стабилност и по-забавено управление. По-тясното кормило прави управлението малко по-нервно и рязко и съответно не толкова стабилно. Но пък в някои случаи, когато е по-тясно кормилото, може да се получи така по-събрана, по-аеродинамична стойка, да не сте, нали, ръцете ви да не са така. Като цяло за широчината на кормилото, като база, да кажем, се препоръчваше, преди да дойде модата на по-широките кормила, се препоръчваше кормилото да е горе-долу толкова широко, колкото са ви раменете. Само, че това означава вече по днешните стандарти много тясно кормило. Значи, ако трябва да ми е такова кормилото, това означава 62 см примерно. Доста нервно би било управлението с такова кормило. Последните години масово вече се слагат по-широки кормила, включително спускачите достигат до 80 см кормила, което е като волан на квадрома, да знам, такова е огромно. Аз лично за себе си харесвам кормила около 68-70 см, което при мен дава добър баланс между стабилност и все пак удобство. Иначе височината на кормилото, всъщност височината изобщо на абсолютната височина на кормилото спрямо земята, може да регулирате по няколко начина. Тя зависи както от издигането на лапата, така и от издигането тук на кормилото. Съответно, ако искате кормилото ви да е по-ниско, трябва да изберете такова с по-малко издигане, лапа, която да е с нулев ъгъл, или дори ако лапата има някакъв ъгъл 5-10 градуса, може да я обърнете наобратно. По-ниско кормило по принцип се предпочита и препоръчва за по-напреднали потребители. Потребители пък аз. Така е, колоездачи. Значи, от една страна, крос-кънтри състезателите почти задължително карат с колкото може по-ниско кормило, за да постигнат колкото се може по-аеродинамична и приведена стойка върху колелото. По този начин е по-ефективно и като педалирате. Също така, когато изкачвате по наклон, предницата ви така натискате повече върху предницата и по-трудно може да тръгне да се обръща колелото. Но защо изпускачите, примерно, те също предпочитат по-ниски кормила? Изобщо всеки, който малко е по-напреднал с материала, предпочита кормилото му да е по-ниско по възможност. Това е защото по-ниското кормило автоматично сваля малко повече тежест на предното колело. И това е важно при завиване. При завиването е много важно да имате сцепление на предното колело, на предната гума и по този начин с по-ниска предница автоматично повече тежест се пренася напред. Съответно обаче, за да не е тази тежест толкова напред, че да ви обръща, е хубаво, поне при велосипеди като такива за All Mountain, Enduro и така нататък, е хубаво лапата да е малко по-къса, за да не висите така напред над гумата и да не се обръщате лесно. Сега, лапата също. По-къса лапа прави управлението по-директно, по-бързо. По-дългата лапа малко го забавя. Така че тези неща в някаква степен се компенсират едно от друго. Тоест, по
по-широкото кормило с малко по-къса лапа дава почти същия ефект, ако говорим за бързина на управление, дава почти същия ефект като по-дълга лапа с по-тясно кормило, само че голямата разлика е в стабилността. Тоест, с по-широко кормило и малко по-къса лапа получавате много повече стабилност и в същото време достатъчно бързо управление. Но, пак казвам, трябва при настройката на велосипеда трябва да гледате всички неща в комплект. Позицията на горната част от тялото ви, предпочитанията ви, начина на каране и така нататък. За лошчетата на спирачките да кажа, пак само като базова позиция, всеки може да си ги гласи нататък както му е удобно, но като базова позиция се препоръчва. По-хубаво е по принцип да ги оставате така леко да могат да се въртят. Това се прави с цел при удар да се завърти и да не се счупи лошчето. Като базова позиция може да ги нагласите така, че когато карате велосипеда, те спирачките, както се сещате, най-много ви трябват надолу и най-много ви трябват в по-екстремни ситуации. Затова е добре, когато се изтеглите назад, което обикновено го правите при стръмни спускания, линията, ръката, чакайте, че не знам дали го виждате, но ръката ви с лошчето трябва да образува една линия тук горе-долу. В смисъл, даже аз може би мога още малко да ги извъртя нагоре. В общи линии пръста ви с спирачното лошче трябва да е продължение на ръката. Да не се получава някакво сгъване в китката или някакво, единия вариант е, ако са неправилно настроени, е така да ви стои китката, което ще я натоварва. Другия вариант е пък, ако са много надолу, да трябва когато се изтеглите назад при някое стръмно спускане, точно когато ви трябват спирачките, вие да трябва да си протягате пръста, за да стигнете лошчето. Така че трябва да ги нагласите така, че в обичайния случай на спускане, те да са ви продължение на линията на ръката. И също така отдалечеността на лошчето, почти всички спирачки имат такъв реглаж, препоръчва се да стискате лошчето с ето тази фаланга на пръст, средната. Тоест, трябва да го направите толкова да е отдалечено, че като с тази част на пръста да стискате лошчето. Така по-малко ще ви се уморява ръката, отколкото ако се протягате и стискате с ето тази външната. Ето това нещо се нарича сак, начално сгъване. Тоест, когато сте седяли на велосипеда, но без да минавате през неравности в ненатоварено състояние, колко се е сгънал шока. И моя сега е малко твърд, защото колелото беше на профилактика и са ми го напомпали малко повече. По принцип трябва да е около 30% ето това нещо. Затова са обикновено и тия гумени пръстенчета тук, за да си прецените. Сега повечето неща, иначе ще ги кажем горе при упражненията. Набързо само ще минем през основните неща при спиране и при завиване, при баланс. Значи, балансът е много важен. Трябва да го упражнявате навсякъде в града, където можете. Тоест, трябва да можете да карате с ниска скорост, без да залитате, без да сте нестабилни. Това нещо помага много при технични пътеки и при цял куп други неща. При серпентини, просто е основно умение, което трябва да усвоите. За целта може да го упражнявате поне по два начина. Единият начин, примерно, той е малко по-идиотски, ама иначе пък е по-лесен. Набелязвате си, примерно, от тук начална точка и крайна, примерно, там лук. И се опитвате да стигнете до там, колкото се може по-бавно. Общо взето трябва да се стараете, това може да си го правите просто така от време на време в парка или където предпочитате, за да не ви вижда никой, но се опитвате да стигнете колкото се може по-бавно. Пробвайте го също така да го правите с изправени върху байка.
Защото всъщност, ето пак обърках малко хронологията, трябваше да започнем всъщност от позицията за спускане. Казахме, нали, до тук нещата, които обясних за настройка на велосипеда, те касаят най-вече въртенето нагоре или поравно, т.е. изкачване, каране поравно, когато трябва да педалирате. Какво става обаче, когато трябва да спускаме? Позицията за спускане, базовата, е производна на тази, която, нали, на позицията за педалиране. От тук просто трябва леко да станете и да приклекнете върху велосипеда. Има няколко ключови неща. Едното е, че трябва ръцете и краката ви да са отпуснати, сгънати в лактите и в колената съответно. Трябва да можете да пружинирате и да се движите около велосипеда свободно. Не трябва да сте стегнати. Не трябва примерно, да се изтеглите така назад с изправени ръце. Това ви блокира върху велосипеда. По този начин, ако ръцете ви са изправени и стегнати, ако срещнете някое препятствие по пътеката, то може просто да ви обърне напред. Ръцете ви трябва да поемат неравностите. Забравете за окачване. Окачването е чудесно нещо, обаче основното окачване, което имате при каране в планината, това са ви ръцете и краката. С тях трябва да можете да поемате основна част от препятствията и неравностите по терена. Така че трябва да сте отпуснати максимално. Не трябва да се изнасяте прекалено назад, защото в реални условия, тук е равно и нищо няма да стане. Обаче в реални условия, когато наклона е надолу, ако се изнесете прекалено назад, отнемате тежест от предната гума. И по този начин, а пък предната гума е тази, която трябва да гледате да има сцепление винаги. Задната е нормално да се движи насам-натам от време на време, да се парзаля, да блокира, обаче на предната гума е мястото, където не трябва да губите сцепление. Затова върху нея трябва да имате достатъчно тежест. Това не значи да седите пък напред. Идеалната позиция по принцип е да сте центрирани върху велосипеда. Теглото да е разположено централно и оттам вие да правите само леки корекции. За тази цел, вместо да се изтегляте много назад зад седалката, трябва просто да приклекнете по-ниско. Значи, много по-полезно е да свалите гърдите ниско над кормилото, ето така, отколкото да се изтегляте назад. Изтеглянето назад, много назад, се прави само при някакви изключително стръмни наклони. Когато вече наистина, ако останете центрирани върху колелото, това по-скоро има опасност да ви обърне напред. Затова при много стръмен наклон надолу, тогава трябва да се изтеглите колкото се може по-назад зад седалката. Но иначе седите съвсем леко зад седалката и най-вече приклякате върху велосипеда, за да свалите центъра на тежестта по-ниско и за да останат ръцете ви свободни. Какво означава много стръмен? Ами, днеска няма да видим. Ще видим какво означава много стръмен, ама чак в края на упражнението. Много стръмен за различните хора е различно, разбира се. За мен, примерно, много стръмен означава стръмна писта за ски. Стръмна писта за ски. Червена или черна. Това е много стръмен. То е 30 градуса наклон, примерно. 30 градуса е доста. На повечето, колкото значи в началото човек, когато започва и когато е по-начинаещ, естественият му стремеше така да се дърпа назад, защото си мисли, че ако седи центриран върху велосипеда, ще се обърне напред. Ама то не е точно така, стига да спазва правилната техника. Всъщност, седейки по-центрирани върху велосипеда, имаме много повече възможност да се движим и да компенсираме спрямо неравностите. Защото, примерно, ако има един голям камък отпред, аз мога, нали, от тази позиция може... Значи, вижте, ето, от тази позиция имам, може би, около... Това са 20 см поне, които, ако предницата дойде към мен, ръката ми може да ги поеме. Обаче, ако съм много изтеглен назад, самото... заради липсата на тежест върху предното колело,
всякакви камъни и препятствия много по-лесно го изваждат и го пръткат наляво или надясно, на страни. Изобщо по-лош е контрол върху велосипеда. Ама това ще го усетите и горе. Също така за завоите също е важно да сте центрирани. Даже понякога трябва леко да натиснете върху предницата. Това е най-важното за стойката. Отпуснати, приведени над велосипеда. Хубаво е, но не е задължително. Просто на повечето хора, може би, поне на мен, ми е по-удобно, когато краката ми в колената са леко разтворени. Това ми дава повече свобода на движенията. Също така помага, когато седалката е по-ниско. Горе ще го кажем. Значи, за мен лично свалянето на седалката е абсолютна необходимост при спускане. Познавам и хора, които си карат с висока седалка и им е добре. Аз също мога да карам с висока седалка, ако се наложи, обаче не ми е добре. Тоест, с ниската седалка имам много повече свобода на движението. Значи, вижте колко мога да движа велосипеда. Докато с високата, тя само ми пречи. И съответно това при завой ми позволява с ниската седалка много повече да се извъртам към завоя. Аз всъщност ви показвам и част от завиването. Ако забележите към завоя тялото. Това нещо горе ще го упражняваме доста, но при завоите това е едно от най-важните неща. Те там са горе-долу 2-3 са важните неща. Едното е да гледате в завоя. Когато завивате и изобщо когато карате, всъщност гледането е още преди завиването. Всъщност за гледането ще кажа преди завиването, защото както с всяко нещо, който от вас кара автомобил, мотоциклет или каквото и да е друго, дори там ски или шина, може би сте забелязали, поне предполагам, че сте, на където гледате, натам отивате. Това абсолютно важи при колоезденето. Това означава, че когато карате и имате някакви препятствия по пътеката, които искате да избегнете, вие не трябва да гледате в тях. Вие трябва да гледате линията, по която искате да минете. Винаги. А не трябва да гледате препятствията, през които не искате да минете. Това е изключително важно и трябва да свикнете да го правите. Също така, другото важно нещо за гледането е, че колкото по-висока е скоростта, толкова по-напред трябва да гледате. Значи, очите ви сканират терена далеч напред, те пращат сигнал до мозъка, той приготвя тялото и му задава съответните команди. В момента, в който преминавате през съответния участък, вие там нямате работа да гледате. Вие трябва да гледате вече следващия участък. По този начин вие винаги сте напред с материалата, да се каже. Тоест, винаги сте готови за това, което идва, а това, което е под вас, вече е чист автоматизъм на тялото, как се преминава през него. И за това всъщност, груба грешка е да гледате на 1-2 метра само пред гумата си, защото по този начин, особено ако е висока скоростта, вие изобщо не можете да видите какво идва и винаги ще се намери нещо, което да ви изненада. И не само, че не можете да видите какво идва, вие не можете и да изкомандвате тялото си да реагира за това, което идва, защото просто то му трябва време, трябва му на тялото, на организма, му трябва време да го види нещото, да се настрои и да направите точните действия. И съответно, третия аспект на гледането е, че докъдето можете да видите, трябва да се движите с контролирана скорост, така че да можете да спрете в зоната си на видимост. Тоест, ако има завой, очевидно трябва да намалите, защото ако зад завоя има нещо, което може да ви изненада, вие няма как да го видите. И ако сте с прекалено висока скорост, то ще ви изненада, вие няма да го видите и това нещо, не дай Боже, може да е човек или домашен любимец или нещо такова. Това е включително част от културата при каране, за която също трябва да кажем няколко думи, но
нали, най-важното всъщност е да карате контролирано, безопасно и за себе си и за другите. Да карате така, че да можете да спрете във всеки един момент в зоната на видимост. Ако видите турист по пътеката, трябва да можете да спрете при всички случаи до туриста. Иначе трябва вие да се метнете в храстите, защото не може друг да е виновен за вашата лоша преценка. Но най-добре е изобщо да не се стига до такива ситуации. Една трета, може би, от завиването, ако не и повече, е това да гледате далеч напред в завоя. Вие, ако в завоя си гледате пред гумата, изобщо няма как да завиете, деца вика. Идвайки към завоя, влизайки в завоя, обикновено, в зависимост от завоя, вие вече трябва да гледате изхода на завоя или дори след него. Много зависи какъв е завоя, нали? Дали е на 180 градуса или е по-лек. Но гледате в завоя, спирачки в завоя по принцип не се ползват. Това означава, че скоростта трябва да я намалите преди да стигнете в завоя. Влизайки в завоя, трябва да пуснете спирачките. Това нещо е за да имате сцепление на гумите. Защото спирачката се опитва да блокира гумата и по този начин, нали, особено когато гумата се наклони, защото в завой велосипеда се накланя, тя остава с още по-малко контактна площ. И вие като приложите и спирачка, тя гумата много по-лесно почва да поднася. Ето вижте как просто съвсем леко започва да поднася. Така че завой в спирачка не се ползва по принцип. Правилната техника е да, идвайки към завоя, да намалите скоростта достатъчно, за да го вземете, след това да го вземете без спирачка, гледайки наляво, накланяйки велосипеда. Освен ако не сте с съвсем минимална скорост, което общо взето се случва само при серпентини, и това ще го видим по-късно, завиването става с накланяне на велосипеда. Не става с кормилото. Сега, това може и да не ми повярвате, че е така, защото то кормилото винаги леко завива. Нормално е. Обаче въпросът е все пак, че велосипеда трябва да го наклоните, за да завиете бързо и ефективно и дори безопасно, бих казал, защото по принцип ако много рязко завиете с кормилото, той велосипеда може просто да се запъне и да се обърне. Накланянето на велосипеда по принцип може да стане по два начина. Единият е по-интуитивен и лесно усвоим, да кажем, обаче той е по-бавния. И това е просто с тялото си и леко с кормилото да наклоните велосипеда. Сега вече не знам дори дали ще мога да го направя, но то е нещо такова. От типа, нали, извъртате си тялото към завоя. Във всички случаи трябва тялото да го извъртите към завоя. И леко да завъртите кормилото и към завоя, то става с външното бедро, образно казано да натиснете седалката. Вие не я натискате буквално, макар че в някои случаи и това се случва, но просто така си пренасяте тежестта на тялото навътре, че да наклоните велосипеда. Обаче това, както казах, е по-бавния начин, но пък по-лесно усвоим, може би. А по-добрият начин е така нареченото противозавиване, което сега, като ви кажа първоначално какво означава, сигурно съвсем ще ме сметнете за луд, но ако някой кара мотор, ще потвърди, че всъщност това е начина на завиване. Защото при мотора, например, масата на това, което управлявате, е много по-голяма от вашата и вие не можете по друг начин да му влияете, освен чрез чиста физика, да се вика. Защото колелото е леко и вие можете да го наклоните с тялото си. Буквално с силата и тежестта на тялото. Обаче мотора не можете. Противозавиването означава, че ако искам да завия наляво, трябва първо кормилото леко да го чукна надясно, за да може, следвайки велосипеда си следва геометрията.
формата на гумите и челния ъгъл и тези неща водят до това, че ако кормилото леко се завърти надясно, велосипедът се накланя наляво. Ето ще го покажа в по-големи граници, за да го видите. Ето вижте какво става. Аз не го дърпам. Не го дърпам велосипеда към мене. Просто виждате ли как пада насам? Съответно, ето ако го завъртим от тук, вижте как пада към вас. Това нещо в съвсем малка доза, с едно съвсем леко чупване на кормилото, обръща велосипеда към завоя. Оттам то кормилото се връща, разбира се, и дори започва леко да завива. Вие, ако продължавате натиска навън, то ще се стреми още повече да се наклони на другата страна. И това нещо ви позволява много лесно, много бързо и много ефективно да наклоните велосипеда в завоя. Това нещо се нарича противозавиване. Буташ надясно, то завива наляво. Най-просто казано. Това не е толкова просто да се научи и усвои, ама не е и толкова трудно. Има си упражнения за тази работа и ние даже миналата година доста се упражнявахме в града, в парка. Може би пак ще правим, само че не стига времето за всичко. Но можете да го усетите, примерно, вижте, и това, което ви казах за извъртането на тялото и за гледането. При един остър завой, вие ако се обърнете и гледате към завоя, противозавиването се получава почти естествено, защото ето аз сега както си седа така на велосипеда, нали, ако завъртя кормилото с ръка, завъртам го, и ако се опитам в същото време да си извъртя тялото и главата натам, ръката ми подпира тук в гръдния кош и не е удобно. Докато, ако първо се извъртя нататъка хубаво и с тяло, тази ръка почва автоматично да избутва кормилото навън, което пък автоматично накланя велосипеда навътре. Всъщност това е най-лесното упражнение, което мога да ви препоръчвам. Просто се извъртате и се опитвате да гледате почти зад вас. Е така. И това кара велосипеда да започне да завива. И това точно се случва с противозавиване. Значи при противозавиването, counter steering на английски, е важно кормилото да не го натискате отгоре надолу, защото тогава почти нищо няма да постигнете. Трябва, аз за това казах, позицията е приклекнали върху велосипеда. Когато сте приклекнали, вие кормилото го избутвате по хоризонтал. Ето така. Общо взето, тя ръката ви идва тук по-ниско и кормилото го избутвате напред и настрани, а не отгоре, надолу и настрани, което вече е доста по-трудно и просто не е ефективно. За завиването още цял куп неща могат да се кажат, горе ще ги кажем, но крака ви обикновенно трябва външния крак да е долу. Това помага, защото сваля по-ниско центъра на тежестта отново. Ако не е долу, поне да е хоризонтално. Грубата грешка, ако вътрешния крак е долу, ето това не трябва да го правите при никакъв случай. Вътрешния ви крак при ляв завой, левия крак да е долу. Защото едно, че може да закачите някой камък, който е на пътеката. Второто е и най-важното е, че когато свалите външния крак долу, вие още повече си улеснявате натискането на колелото, накланянето му в завоя. А накланянето е най-важното. И третото нещо, за спирането. Значи разбрахме, че в завой не трябва да се спира и на други места не трябва да се спира. Например, при повечето препятствия, които ви се струват страшни, вие не трябва да спирате. Трябва да спирате преди тях, където е чисто. Мястото за спиране да е чисто. Минавайки през препятствието, през камък, през прак, през такива неща, там трябва да се минава без спирачка, за да може да имате максималното сцепление, за да може да сте максимално отпуснати, за да може да не се опитва колелото да се обърне, да се запъне или някакви други такива неща. Което пак горе на пътеката ще го видим най-ясно, как всъщност
протича целият процес на мислене и на каране. Вие карате, гледате, виждате нещо, преценявате какво трябва да направите, правите го преди препятствието, самото препятствие го минавате по максимално чист начин, без нищо да ви пречи. Без спирачки, без прекалено изтегляне назад, напред и такива неща. Нещо изпуснах ли? Аз толкова говорих, че вече запрех. И станах досаден. Ма това е заради микрофона. Се постарах да кажа повече неща. Давайте да ходим тогава нагоре, ако искате. И там вече ще имаме възможност всичките тия неща да ги говорим още много пъти и да ги повтаряме и да ги упражняваме. Сечете през най-вътрешната и да излезете пак в най-външната. По този начин, ако си представите един нарисуван завой и как минава вашата линия през него, по този начин всъщност завоя става най-плавен. Най-леко трябва да завиете, което означава и с най-висока скорост можете да го вземете по тази линия. Обаче, това е теорията, която е приложима общо взето на асфалт или на някакви хубави черни пътища и пътеки. В реалния живот, както виждаме и тук, трябва да се съобразявате с много други неща. Например, ако в едната страна наклона е страничен, а в другата част на пътеката е равно, може би е по-добре да гоните равното, защото на страничния наклон сцеплението е по-малко, като наклоните велосипеда. Трябва да свикнете да гледате и да търсите всичко в терена, което ви помага за съответното нещо, което трябва да направите. В случая да завиете. Вираж, повечето от вас, предполагам, знаят какво е. Когато това тук е нещо, ако го гледате от там, като идвате, така, и ако трябва да завиете наляво, ето това нещо ви се явява като вираж. Виража в чистия си вид е като стена на един такъв улей. Като цяло, понеже тук вече трябва да започнете да завиете, до тук най-късно държите спирачките. Намалявате колкото прецените, че трябва да намалявате, след това почвате да завивате. И сега пак казвам, идеалната линия на теория би била от тук, като се почне завоя, да се мине ето така през центъра и да се излезе там в края. През цялото време трябва да гледате линията, по която искате да минете. Значи ето, засилвате се, намалявам, пускам спирачка